Денят бе студен, небето мирише на дъжд. Далечината на големия шумен град се очертаваше с мътния силует на мутна мъгла. Красивото лице на Маргарита невинно ме гледаше. Запретнах ръкави и я стиснах леко за гърлото. Хареса ми, натисках все по-силно и по-силно. Появи се оплаха на лицето й, очите й се насълзиха. А аз натисках все повече и повече. Откъде се появи тази сила в мен, не знам. Тя се молеше с подавен глас. Не искаше да се раздели с краткия си живот. Аз усетих, че го искам. Искам тя да умре. Стисках ли стисках. И най-накрая маги спря да диша. Умря само на 14 години. Това интро не беше отказ от криминален роман или сюжет на някакъв криминален филм. Това е отказ от реалния живот на едно дете. Здравейте, аз съм Надежда и днес ще разгледаме случаят на пловдивските удушвачки. Две тинейджерки отнемат живота на най-добрата си приятелка по ужасен и мъчителен начин. Мотивът на убийството е завист. За повече от случая преминаваме към видеото. Антония и Мария отдавна обмисляли как да се отърват от хубавата си съученичка и приятелка Маргарита. От красивото и сладко личице. Смъка търпяли нейния слънчев и жизнерадостен характер. Тя била всичко, което те искали да бъдат. Красива, обичана и популярна. Имала по-хубави дрехи, по-хубав телефон, имала по-хубав апартамент и най-вече по-добри родители. А и момчета да я предпочитали пред тях. И то момчета, които Антония и Мария също харесвали. Двете били единодушни, че им е писнало от нея и че един ден трябва да се отърват от нея. В утрото на 5 март 2004 година те взимат съдбовното решение да довършат маги. Обикновено приятелките се събирали у Антония, която живеела на улица Кукуш, в пловдивския квартал Кючук, Париж, защото родителите й били на работа през деня, а в дома на Мария винаги имало някакво присъствие, а момичетата искали да останат насаме. Ето как въобще се стига до убийството и как го извършват. Антония и Мария канят маги да дойде с тях, без да знае, че взима най-фаталното решение в младия си живот. Тя приема. Просто гледали телевизия, но след малко Антония и Мария решили да излезат на балкона, за да изпушат по цигара. Тогава Маргарита направила нещо, което преляло чашата на изтъненото им търпение. Решила на шега да ги заключи отвън на терасата. Затваряйки вратата обаче, без да иска, затиска опашката на котарака и животното запищяло от пълка. Побесняла от тази проява на насилие върху домашния любимец, Антония блъска вратата отвън, за да освободи нещастното животно и изблъсква навътре маги. Усещайки от гневната реакция на приятелката си, че моментът на дългоочакваната саморазправа най-сетне е настъпил, Мария прошепва на Антония. Ще го направим днес. Маргарита почти не обръща внимание на ядосаната си приятелка. Връща се отново в стаята и се настанява удобно в отьола, за да продължи да гледа телевизия. През това време Антония и Мария се споглеждат. Мария отива при нея и й предлага да й покаже някаква хватка. Стиска я леко за гърлото. Прави знак на Антония да се присъедини към показаното. Според някои източници, една от убийците е ударила Маргарита отзад по главата с предварително приготвена бухалка, докато другата я е стискала за гушата. Маги наивно вярвала, че всичко това е просто шега, но редувайки се, двете я стискат все по-силно и по-силно. И тя започва да се бори за въздух. Започва да разбира истинските им намерения и да ги моли за милост, а в очите й се четяли панически ужас и страх. Но Антония и Мария не обръщат внимание на болбите на маги. Те я съпарят на земята. Едната от тях хваща краката й, а другата продължава да я стиска за гърлото с всичка сила. Обезумялото момиче се опитва да вика, но убийците затискат устата й с ръка. Жертвата рита и драска, бори се с последни сили за живота си. И след половин час, ожесточена борба, момичето повръща и спира да диша завинаги.
Изпечените удушвачки завличат тялото на жертвата си в стаята на Антония и започват да умуват какво да правят с него. Минават цели 2 часа, но неопитните им в криминалния бранш умове очевидно се затрудняват да измислят как да се отърват от трупа. Хрумва им да изгорят тялото на тавана. Обаче бързо се сещат, че така би могъл да избухне пожар в целия блок и решават просто да го скрият горе, докато им дойде някоя по-добра идея. Таванът им бил под ръка, защото апартаментът на Антония се намира на последния 8-ми етаж. Двете се захващат да събличат тялото на Маргарита, оставяйки я само по бикини. Нямат намерение да изхвърлят дрехите й, ще ли да ги носят, тъй като са били хубави. Прибират дрехите в найлонова турбичка, която скриват в апартамента. Увиват тялото в чаршаф и го качват на тавана, където го набутват в отдушника на асансьорната шахта и го покриват с дъски и чували. Доволни от това временно решение на проблема, двете решават да изкарат пари от цялата работа и продават мобилния телефон на Маги в магазин за употребявани апарати. Сдобивайки се с цели 20 лева, Мария и Антуанета отиват да се почерпят с кафе. Двете носят на повърхността на нещата, без да допускат да бъдат обзети от паника, разкаяние или вина за стореното, че са отнели човешки живот и то на момиче на тяхната възраст. А може би просто са лишени от подобни чувства. Уикендът минава, а двете бъдещи затворнички не предприемат нищо, за да скрият жертвата си другаде. Водени от безгранична наглост и безразсъдство, дори решават да се похвалят с трофея си. Денят преваля, а Маги не се прибира у дома си. Нейната майка Цветана Петрова започнала сериозно да се притеснява. Кога дъщеря ще се появи за вечеря? Тя се обажда в първо репе в Пловдив и подава сигнал за изчезнало момиче. Минава една безсънна нощ, а от Маги няма никаква следа. Цветана хваща телефона и започва да звъни на всички роднини, познати и приятели. Обажда се първо на Антония, а тя с хладнокръвието на изпечена лъшкиня. Убийцата заявява, че Маргарита е излязла някъде със своя братовчет Димитър. Майката се озадачава, защото детето й няма такъв роднина. Но подминава това странно изказване, решавайки вероятно, че става въпрос за някакво недоразумение. Останалите обаждания също не дават резултат. Никой не знае къде е Маги. От своя страна, служителите на реда, полицията, организира група за издирване чак в понеделник на 8 март, 4 дена по-късно. Служителите на реда вероятно са смятали, че момичето просто се е запиляло някъде по заведенията или по приятели. Мария и Антония с нищо не показват, че крият някаква ужасна тайна. В неделния ден, на 7 март, дори си спретват купон. Убийците канят бившия приятел на жертвата си, деветокласника Сашо, когато Мария харесва. И той по-късно разказва, че двете са били весели, щастливи, пиели водка, сякаш са имали някакъв повод. Според него двете поливали убийството на Маги. На 8 март двете новоиздупени убийци не можеше повече да сдържат езика зад зъбите си, им хрумва една гениална идея. Да разкрият пред някого какво са направили. Вече не им е било достатъчно да обсъждат стореното помежду си и изпитвали някаква отчаяна потребност да споделят подвизите си с трето лице и да се сгреят от изписаното на лицето му страхопочитание. Все пак, според тях, подвигът им е достоен за възхищение и преклонение. 3 дни след зверското убийство на Маргарита, те разказват за смъртта и на своя приятелка, шестокласничката Кристина. Мария и Антония обаче не спират до тук, съзирайки вероятно обидно недоверие в очите на 12-годишната Кристина, решават да й докажат, че не говорят празни приказки и я завеждат в блока на Антония, на тавана, където й показват трупа в асансьорната шахта на Маги. Видях носа на Маргарита и много се изплаших, казва по-късно малката Криси. Доволни от създаденото впечатление, двете удушвачки заплашват момичето, че ако каже на някого и тя ще бъде последвана от същата съдба. Кристина обаче осъзнава, че не бива да се мълчи за нещо толкова сериозно и споделя със своя приятелка Ванчето, която я съветва да отиде в полицията.
На другия ден, на 9 март, в 7 часа вечерта, изтерзаната Цветана получава обаждане от полицията. Казват и да дойде бързо в управлението. Тръгва натам, по домашно облекло, вярваща, че ей сега ще се види с дъщеря си. В районната й очаква ужасен шок. Ченгетата й заявяват с каменни физиономии. Убита е, намерена е, затворена е, но не е насилвана. Убийците са задържани. След като открива удушеното тяло на Маги, полицията извършва обиск в апартамента на Антония и намира там дрехите на жертвата. Антония е арестувана незабавно, а около час след нея полицаите задържат и партньорката и Мария. Наложена им е мярка за неотклонение, задържани под стража. Когато ги докарват в управлението за разпит, там вече са дошли две техни съученички – Кристина и Ванчето. За да дадат показания, убийците се държат самоуверено и нагло. Антония поклаща заплашително глава срещу едно от момичетата и демонстративно прокарва пръст през гърлото си. На 11 март двете момичета правят пълни самопризнания, а на разпита пред съдия на 12 март срещу тях са повдигнати обвинения по член 116 от Наказателния кодекс за предумишлено убийство, извършено по особено жесток и мъчителен за жертвата начин. Обвинени са и в кражба на мобилен телефон, както и в закана за убийство. В хода на разследването е установено, че са удушили Маргарита само от завист. Те споделили пред полицията, че тази идея им е хрумнала още през 2003 година. Веднага, щом се здобиват с адвокати, удушвачките променят версията си и се опитват да представят убийството като нещастен случай. Заявяват, че Маргарита се е задушила, докато на игра са пробвали върху нея хватки от джудото. Спряла да диша за около 30 секунди и двете са се опитали да я съживят с изкуствено дишане, но не са успели. Междувременно се появяват услужливи слухове, според които при първоначалните разпити момичетата са били скубани и са изяли по няколко шамара, за да проговорят. Това обяснява защо в началото са говорили едно, а сега друго. Тези слухове остават непотвърдени от официалните източници. Адвокатите подават жалба до апелативния съд за промяна на мярката за неотклонение на двете момичета, на Пловдивския съд я оставя без уважение. Прокуратурата смята, че деянието им е предумишлено и въпреки, че са непълнолетни, двете са в състояние напълно да отговарят за постъпките си. Мария и Антония изчакват началото на процеса в Сливенския затвор. На 13 октомври 2004 година двете момичета съобщават на съда истината, че са убили напълно умишлено Маги и са го направили само заради завист. Присъди. Пловдивския окръжен съд решава, че двете момичета са виновни. Предумишлено и особено жестоко и мъчително убийство на тяхната съученичка и приятелка Маргарита Гергенова. Антония Матева получава 8 години лишаване от свобода, а Мария 9 години. Здраво притиснати, една до друга, двете момичета се разплакват, чувайки присъдите си.